Здравейте, приятели! Помолиха ме да направя една работа. Ете цифрички. Жената, дето ще ми плаща, може ли, каза, като правиш тук долу черното первазите, да ги бойдисаш и тя. И аз те се звали гъка, госпожа съм бояджия. Не съм художник, то трябва там много финно. И не вижда напред нещо да се вижда, защото виждат само бледо. И аз чудех се как да го направя. Как чакай, ще взема едно моливче да пробвам. Кога да правя се? Помоли ма жената. Мисля, че ще стане. Ей така. Внимателно като се работа става. Е, няма да е оригинално, ама... Мисля, че се получава. Ние кой знае каква работа. Абе, всеки иска. Ама никой не пита първо. Колко ще струва, майстре, напрегуй-ка и това е. Ето. Е, ще добре ли? Нищо работа. Той художническа работа. Сега се сетих работих на един художник. Бях отишъл веднъж за риба на златните и той на кейлите имаше едни такива с червено, пише забранено скачането. И той с една малка чейчица гледа го бойдисва. И аз почнах да се ловя риба и той по едно време дойде при мен. Как е, каза Калвели, как добре е. Към гледам да с една малка чейчица. А аз съм художник, каза. Аз съм художника на целия комплекс. О, аз си казвам, че какво правиш по принципа? Каза и такива работи, знаци, подновявам, защото цяла зима ветрове, вода морска и става така изхабява ни на блажната боя. И той с една малка черчица ги подновява. Черен цвят, черен там пише забранено, нали, скачането от кея. Е, такива работи. И той вика, ти с какво се занимаваш? И вика, бойдисвам. Пакувам такива работа. И имам, казвам, една тераска за бойдисване. То каза от покрива малка тераска, така изградена, каза, след ремонт съм искам да се бойдисам. Yes. Jesus, I'm cool. Try it. Чудих, обаче нищо не казах и отидох, казвам ви той адреса, но на центъра беше. И, значи, страшен апартамент, аз такова нищо не бях виждал. Той дед бил художник човека, ами явно вътре сам си направил дизайна. Страхотно качество, страхотно изпълнение беше всичко. Най-лошото беше, че трябваше да се мине през целия апартамент и да се кача по едни тесни стълби горе, докато мизонет, и там една малка тераска. И нямаше как. Трябваше да се внимава насам-натам. И бойдисал го аз. То не беше много. Може би за два дена го да направих. И много ми хареса този апартамент. Страхотно нещо беше. Като си сигурно той, защото художник човека разбира, и то така и се оказа, аз го питах после. Викам, аз такъв апартамент не съм работил, страхотен дизайн и всичко направено с пари, много пари. Викам, този човек явно добра заплата ли взема, отделно рисува картини или не мога да ви кажа. Обаче му задачи, че тази тераска, той не си я бойди са сам. И питам вас, викам, гледам страшно всичко, каза, аз съм правил почти всичко тук. Или съм го измислял. И
извинявам се много, едно хора излиза тук постоянно. И аз го питах, как ти не можа ли по принцип да се бойди същи сам, защото сега художния човек. И аз каза, не мога да бойди сам. Аз съм как художник, дизайнер и се занимавам само с така дейност. Добре, викам ти по принцип, не можеш да си художник и да не можеш да бойди сам. Той се засмя и каза, виж сега ще ти кажа едно нещо. Аз как мога да бойди сам. Началото като студент, нали, като стажант ли какъв, ни даваха първо да правим фонове, свалят се щетки, аз казвам, всичко мога да правя. Обаче каза, аз си ценя времето. Сега, ти бойди са ли терасата? Я казвам, бойди са ли? Колко пари каза? Викам, 150 лева. Аз платих ли ти? Викам, плати ми ги. Да, ама ти казвай, бойди са два дена, нали? Към да, два дена, защото имаше за врагачки, ръбчета, туни. А, така. Сега ще ти кажа. Аз каза тези два дена, ако нарисувам една картинка и така малка, с един пейзаж морски, ще взема 400 дена. Може и 500 да взема, каза. И ще я направя за два дена. Не по цял ден, като ти кажа, работи доста време, аз ще направя за 4-5 часа, ама два дена, защото трябва да изсъхва. С 4 часа да цак, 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 цак. И ще изкарам века 2-3 пъти повече от тебе. И няма да се изморя толкова, сколкото ти се измори. И аз се замислих, а викам, така е, ама викам, аз мога да боядисвам, не мога да рисувам. А? Аз казвам, мога да боядисвам, ама мога и да рисувам. По-добре да ти платя на тебе 150 лева, да си свършиш хубаво работата, хеми ти ще си доволен, хеми аз каза, няма да се изморя, и ще си нарисувам една картинка, ще изкарам 4-5 лева. И викам, че ти си много добре тогава, бе. Ама то каза, не е само да го нарисуваш. Аз ще го нарисувам, ще го нарисувам. Ама то каза, въпросът е пласмента, да има кой да ти е купи с картина. Викам, наистина е така. Защото ти и да ги нарисуваш тези картини, като нямаш пазар, като някой. И ми виж кака, ти не се създава тази хоп за един-два дена. Аз каза, от години съм се занимавал и си имам кака хора, които ги купуват. И съм им свикнал, кака аз си ги правя лесно, аз знам как се правя, аз не се уча за една първи път на тази картина. Затова каза, по-добре, плати си на един човек да дойде да свърши работата, а ти се занимай с твоята работа. Не съм начин ти сам да го правиш, да спестиш 100-150 лева. Защото ви казвам, ако ги спестите 150 лева, аз ще загубя 400 лева от картината. Като се замислих, ви казвам, точно така е. И затова всеки трябва да се работи работата. А ние малко българите сме тъй. Аз той си направя сам, аз той си направя. Лошо няма. Но това е положението. Пак и това хора. Довиждане, до нови срещи. Чао!